Едно от най-потресаващите неща, които някога съм виждал през целия си живот, беше това бурно, еуфорично празнуване от десетки хиляди хора. Вече има богата документация. Много от тях млади хора, но и много от тях учители, заети в академичния сектор, в държавни служители. След смъртта на Чарли Кърк. Говорим за най-възможно вулгарния акт на публична еуфория, предизвикан от политическото покушение на напълно невинен човек, на баща на 2 малки деца. Светът е глобален. Силно глобализиран, нали сме съгласни с това? В него има тенденции, които са общи за целия свят, моди, които са общи за целия свят. Това, че толкова не достига тая американска мода до българските тинейджери и българските младежи, според мен означава само едно, че тя е нещо много специфично за Америка, където вероятно е тикана от някакви други интереси, които на нас са ни дълбоко чужди. България, като че ли опитвайки се да догони по-западния запад и не успявайки да го догони, в един момент България по парадоксален начин се оказва едно много по-уютно, много по-човешко измерение, много по-топло и много по-меко място.